Нашата страна може да служи за пример. Постигането на мир, сигурност и стабилност направеното от нас до тук в резултат от работата ни по основните приоритети на външната политика на България е част от нашия принос към мира и сигурността на европейския континент, а и на света като цяло. Поддържаме продължаването на политическия диалог. Българският пример трябва да бъде познат, за да даде кураж на много хора по света, които и днес се борят за да спасят човешкия живот и достоинство, така както и човешките си права. Нашата мисия днес е да не допуснем връщането на ксенофобията и антисемитизма, незачитането на правото на живот на всяко живо същество по расов, етнически или друг признак. До сега съм си мълчал, но моля в дните, които остават на парламента, доколкото разбирам, ще има още няколко дена, да направите една комисия. Да извикате директора на разузнаването. Да видите какъв материал е постъпил официално от партньорска разузнавателна централа, в която те уведомяват, точно когато вие правихте тук една комисия, че се подготвя атентат по мен. Официален документ. Разбира се, не за размножаване, не за разпространяване. Понеже вие минахте границите, искам да знаят хората, и там в този документ се казва заради борбата, заради това, че накърни много сериозни интереси на международната организирана престъпност, се подготвя атентат и поръчител е Ахмед Доган. Кой е в опозиция, господин? Първата политическа сила е в опозиция. Ми не сме, разбира се. Ние сме първа политическа сила и вече ще се държиме като така. Аз правих магистрали, правих мостове и сега Орешарски на готово. За последно ще открие и Струма, и Тракия, и Дунав мост, и Хемус. Да видим след него следващия какво ще има оставано да открие. That's very good. You should tell that to Germany. И народът се произнесе, че ГЕРБ отново е първата политическа сила.